Сявам аз, маймуно. Айде, ма, свиньо, позирай там, ма, идиотка свинска. Не, че ще записвам, не говорите. Чут! Ето е. Ето го и стария яде. Бубо! Хляб има за всички. Стиг си ви казвам. Мишо! Мишо! Да. Шефката на кучетата и котките. Шефката на кучетата и котките, да. Да, Тебе визирам. добре. Трябва да седа мирна ли? Аз... Не бе, ти си шавай, то си е камера. Да се шавам, защото аз трябва там да го нося. Шавай си. Така. Шавай си. Вижда столична шефка на кучета, котки и буклуци. Да. Ако не си, ти ще умрат половината кучета от глад. Как? Малко са като мен и тебе, къде ги храна. Айде, сладърчета. Аз от буклуците какво им намеря. И па, нали трябва някой да им ги извади? Ето, някой стомат. Ето сега хващам, вадам, мажа се за ушите. Добре, че има вода тук. Това съм благодарна. Айде, миличко. А и там храна, нали ти казах, при нас на околовръстното доста кученца. Сега ма трябва да се завръзка, шона има ядене. Бубо! И аз им дадах тук малко кокали, носеха, ама беха много малко. Ето, сладоранке. Айде, милички. Апвайте и се не бойте. Къде отиде възрастното? Това е страхливо. Ето от мен не ме го е страх, аз и друг път съм го хранила. Така ли? Сега трябва да занеса коша там. Я кажи там за това. За какво? За местото. Че го даваме на добри хора. Декар и половина, нали? Декар и половина, но при условие на доктори. За благотворителни цели. Не да го наследяват внуци, правнуци и тем подобни. Не, защо? Може и да го наследят, ама да ти подсигурят през това време, докато си жива, да си имаш къде да си живееш. Ще ти направят къща. Абе, в повечето случаи хората са алчни и играта загробява. Да, ама ако е под надзор, какво? Така. Защото ето тук има един човек, който е съгласен, нали, половината, и да ми направи на мене каквото ми трябва, обаче се губи от целостта на мястото и няма да може да стане мен какво ми се харесва. Нищо. Освен ако се залова на спокойствие с изкуството, може би да забогатеем и да успеем онова, което искаме. Нищо. Ако има някой да го вземе мястото, декар и половина, да построи клиника, нали? Това искаш частна клиника за животни. Да, за животни и хора също, ако би могло да се лекуват с помощта на животните, освен с терапии и разни видове. Значи го даваш и за животни, и за хора. Предимно за животни. Естествено. И искам да бъде като един горски парк. Не да садиме чушки и домати там и тикви да посаждаме. Да не го даваш за селско-стопански цели, а за... Да, уточнявам, нали? Да. Като горски парк с цветя. Да, но ти трябва адвокат, за да може да те посъд. Имаш? Имам свестен адвокат, който търси пари и викам, единствения ми избор е това. Не, някой адвокат, който да се занимава без пари. Такива луди едва ли има, съмнявам. Нищо пък, ние сме длъжни да потърсиме малко такива луди. Как аз правя те неща без грам пари? Абе, той и аз без грам пари правя много неща, които мога. Нали, а което не мога... може пак да не излезе късмет, дай Боже. Да. Ще се кръста и с двете ръце. Искаше да казваш нещо за боклука. За боклука, хората масово са несъзнателни. Не осъзнават, че това разделно хвърляне спасява чистотата на планетата, в частност нашата чистота, нали, оползотворяват се много неща, които
иначе биха отишли на хаос. И добре би било да викнем и японските фирми японски, които много хубаво оползотворяват боклуците, а което нищо не става на енергия. И чистотата е в наличност и няма замърсяване. Значи, хората ще могат да те чуят. Твоите съвети за разделното хвърляне на боклуците. Това е много хуманно, според мене. Спасяваме и гора по този начин. Ето, най-обикновено явление, и бутилки, и хартии, и всичко на едно место. Извинявай, ама до никъде няма да стигнем. Ето,